Малко се объркаха деца. Разбрали, Исус идва! Вярно ли? Исус е тук! Разбрали, Исус е тук! Исус е тук! Вярно ли? И когато се върна Исус, народа го посрещна радостно, защото всички го чакаха. И ето дойде един човек на име Яир. Който беше началник на синагогата, и падна пред нозете на Исус и му се молеше. Учителю, моля те, о дома ми, имам една дъщеря на 12 години и тя не умира. И когато тръгнаха подир него и го притискаха, една жена, която имаше кръвотечение от 12 години и бе дала за лекари целия си имот, без да може да се излекува никого, тя се допря изотзад, та се допря до дрехата му и на часа престана кръвотечението. И рече Исус: Кой се допря на мен? Не сме ние, учителю! Учителю, всички се притискаме, а ти питаш, кой се допря до мен? Някой се допря до мен, защото усетих сила излиза от мен. И жената, като видя, че не може да се укрие, дойде разтреперена и падна пред него и каза пред всички: Аз бях си на църкви и на момента бях изцелена от болестта си. Дъще, твоята вяра ти цели, иди си с мир. И докато той още говореше, дойде някой от къщата на началника на синагогата и каза: Яир, дъщеря ти умря. Учителю, моля те, помогни ми. Не бой се, само вярвай и тя ще се избави. И когато дойде в къщата, не остави никой да влезе с него, освен Петър, Йоан, бащата и майката на момичето. И всички плачеха и я оплакваха. А той рече: Не плачете, защото не умряла, а просто спи. А те му се присмиваха. Момичето умря, а той каза, че спи. Исус я хвана за ръката и извика: Дъще, тебе казвам, стани! Слава на Бога! И върна се духът ти и тя на часа стана. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мен и да умре, ще живее. Честито възкресение Христово!